Така. О, май гад, катана! Тая патрулка ме мина с поне 160. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Както ви обещах предният път, днес съм включил и модове, които ще направят играта още по-разнообразна. А какви са те, предстои да видите. Разбира се, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме. Нямате си на представа колко пъти играта ми крашваше, докато разбера от кой мод идва проблема. Така, ние предният път си направихме сейфът ето тук. И си нямам представа коя сграда беше до мен, но сега имаме гигантски паркинг. И тук айтеми от предната сграда, предполагам. Имаме и NPC-та, точно така. Добре, аз само че фенерче дали си имам? Оу, Джизус, добре. Нека преспим. Не мога да спя все още, защо? Тук идва някакъв друг изрод. А дали не мога да го утрепя? Нямам никаква представа. Добре, нека дойдем до този паркинг и да видим дали ще открием нещо или е просто за украса. А, това се отваря. Мех. По-скоро е чисто декоративен. Ой, чувам заек. Добре, еми, да се умитаме от тук. И да намерим истинска готина сграда. Имаше едно брутално нещо, което ми се искаше да добавя, но... Ох. Абе, нещо съм започвал много рязко да се стряскам. А, така... Долу, заец. Тя луната току-що изгрява. What? Добре, айде да покараме потъмно. Случайно да не би... Водата в радиатора да ни е свършила. А имаме, добре. Телешто на табото много малко показваше. Палим! Айде, мръсна газ с нацепения двигател. Това беше Лак Спайк от спауна на това превозно средство пред мен. Май успях да го утрепам. Е, чакай, чакай, чакай! Вай, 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 вай! Стой мирно! Той пича обаче, май си! Стоп! Стоп! Спри! Май успях да го спра. О, не. Не, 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 сега пак тръгна назад. Тук ще се спре. Добре, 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 добре. Явно мога да убивам NPC-тата, което е готинко. Сега обаче да отворим. Айде, искам да шофирам. Защо не ми позволява? Това е извънземно. Добре, явно има някакъв... Има някакъв бък и не ми позволява. Мога да пусна тока. И... Тук ви обаче нямаме абсолютно нищо. Оле, при сблъсъка обаче гумата къде е дошла? Нищо интересно от този автобус. Добре. Само си жертвах милата количка да я ударя. И капакът ми е изхвърчал. Чакайте малко. А, не, добре. Къде ли може да е отишъл? Не го виждам никъде. Лошо! Еми, без капак ще движим. Да се качим тук горе и да видим какво ще открием. Оу! Револвер. Добре, с един патрон. Има сло. Ама си имам калашник. Който е с 0 патрони, моля! Да не би от сблъсъка нещо да изпадна? О, не. Взимаме този револвер. И това масло ще го взема. Случайно, ако се наложи да доливам я. Още сега направо ще го налея тук. Айде, готово. Разкарай се. Мале! Много зайци обаче. Да потегляме. Айде, по пътя. Няма как аз да не съсипя нещо още в самото начало. Просто няма да съм аз, наистина. Какво стара, бе? Добре, тука се кълна, че... Нямаше нищо на пътя. Обърнах се от скоростта. Май, малко трябва да забавя темпото. Ох, тази гума седна в мен. Ето така на четвърта. И плавно и бавно. Плавничко и спокойно. Трябва да видя как мога да си изчистя прозореца обаче. Че това петно кръв малко ме дразни. Айде, не уж бях добавил мод за повече постройки. Уви, един паркинг само срещнах до сега. Трябваше да има и движещи се NPC-та. Три коли минаха, едната я отрепах и вътре нямаше нищо ценно. Ох, тия камъни по пътя. Ау! Ето, че се активира и другият мод. А именно за различни метеорологични условия. И сега за първи път срещаме мъглата. Ей, тук сега, ако... Ей, тук сега, ако не си карам в лентата и отсреща дойде някой NPC, направо ще стане брутална челна катастрофа.
А, всъщност тук ако завали дъжд, има някакъв минимален шанс да ми измие прозореца май. Не знам, не знам. Но определено е доста по-готино, когато има малко по-различни неща. То не, че и така играта на мен ми е лесна, де. Знаете колко пъти рестартирах, ама това е просто от незнание и от това, че за първи път я играя. А, там далечината нещо тъмне. Ох, този заек как скочи. Дали не е някаква постройка? Между другото, аз изгубих страничното огледало и централното огледало. Много лошо. Мале, това ако е вечер и е с тази мъгла и съм без фарове, никакъв шанс да видя нещо. Майко, такава мъгла не съм срещал до сега. Аз не знам колко километра изминах с нея. Това пред мен е някаква сграда, може би, която е бъгнала. По-скоро мъглата не я хваща. Изглежда ми като бензиностанция. Добре, страхотно. Най-после. Оле! Какъв рязък баир. А, това е магазин. Готино. В този магазин какво ще открием? Това какво е? Нямам представа. Минава някакво такси. Не завиждам на клиентът. Ще си попътува доста. Тук имаме списания, списания. А, женско. Тези мога да си ги закача за колата. Шапчица. Няма да си я слагам. Това са цигари. Скоростомер или оборотомер. Не знам кое е от двете, но мога да си го взема като резервна част. Ама аз на тая кола обаче не мога да го слагам. О, ръчната не съм дръпнал. Въй, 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 въй. Щеше да замине колата. Добре, а нещо храна няма ли да намеря тук? Нали уж е магазин? Да, малко изоставяне, но все пак. А, ето това е скоростомер за моята кола. Чисто нов е. Чайте да го сложим в багажника и... Опа. Така. Тук имаме двигател фенер. Да си го взема тоз фенер в ръка. И ще оставим пушката, тъй като изгубих това за патроните. А това какво е? Пак някакви патрони. Но на мене самото такова изпадна. Опаля. За да не го търся фенера по нощите. Добре, това сега как се случи? Той място е обладано, аз ви казвам. А, масло... Тя не ми трябват в момента. А! Е, празно е! Да беше с гориво поне. А това какво е легло? От цял магазин не намерих почти нищо, чудничко. Еми да се умитаме. Айде, ладичке. Потегляме отново. Остана, бе. От какво отскочих? Ай, аз не съм си затворил вратата. Въй. Тук се завъртях малко. Мале. Чувствам се като пияница. Хайде, така настрани ще го изкривим. Трябва ми гориво! Пак се завъртях. И се преобърнах, но този път сме живи. Беше само едно преобръщане. Усещам как играта стана два пъти по-бъгава, след като инсталирах моловете, но да. Така става, когато имат допълнителни от оригиналните неща в игра. Доколкото видях обаче, официалният Discord сервер предоставя този мод Loader. И чак ми е странно, че даже не е оптимизирано толкова добре. Но те така или иначе не правят апдейти по играта. Поне модовете им да ставаха. Не, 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 не. Ау. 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 Е хубава работа ся. И какво правим? А! Добре, чакайте, забравих, че аз съм Херкулес. Успях да я обърна. Защо не ми дава да монтирам вратата? Аха, добре. Да вкараме гумата обратно. Сега обаче, знаете ли какво? На къде бях? Майна там, нагоре. А! Изпада ми километража. При следващото спиране ще си монтирам новият. Надявам се да не се обръщам. О, господин Рейсъджия, изпреварвам! А, да видите в GTA какво ми е като получа рейс. Оле, камък. А по принцип, другото нещо, което товари играта, е факта, че играя на максимални графики. Може би ако намаля, ще върви една идея по-добре. Следващият път, евентуално мога да добавя нови коли, нови двигатели и други подобни неща, стига да желаете. Пред нас има пясъчна буря, което изобщо не ми харесва. Ох, това камъче трябва да го пропусна на 100%, че ако изхвърчи някоя врата... О! Е, сега се разбих. Аз май тук що припаднах. Моля! Моля! Да не би да умрях! Ами, да. Аз тук що умрях и ми върна сейфа. Значи, тези модове карват реализма с кръвта. What? Добре, че по-рано си направих един сейф. И тук пипнах малко по графиките. Да изключа по-натоварващите неща и определено усещам да върви по-гладко. Ох, ама това със смъртта е много гадно. Не съм свикнал да умирам. Значи трябва да карам изключително внимателно край. Точно го казвам и... Пак се случва нещо, пак се случва нещо.
Нека изключим тази смърт, която стана преди малко, тъй като не знаех, че е възможно. Така че от сега нататък няма да умирам. Помнете ми думата. Аз карам със 120 и то даже извън пътя, защото не мога да го хвана. Викам си, сега ще припадна и ще съм е съблякли гол. То направо се гътнах. Охо, не съм единственият обаче. Тук някакъв рейсаджия също се е думнал. Често да ви кажа, ако ще става катастрофа, по-добре съм си в личната кола. Много повече ме е страх, докато се возя в рейса, рейсаджията да не направи някоя глупост. Като ей той, а? Той е пич! Абе, ти да не си без катализатор, бе! Мале, какъв чадилник! Ние преди някъде тук умряхме, доколкото си спомням. Пак стана някаква нереална катастрофа, бих казал. Преобърнах се от нищото. Чайте да покарам малко на third person. И може би с този двигател и в момента с тия условия ще бъде по-добре да карам на трета максимум. Че като включа четвъртата и колата полудява. Това пред мен май къща. О! Минах през камък. Добре, газ на четвърта. Гумата ми е в скута. А, не е къща. Това е просто терена. Не, аз не се бавам, но мисля, че този мод за постройките изобщо не добавя нови постройки. Просто преработва старите. Защото, уви... А, какво е това? Къщичка. Добре. Тък му говорех как не пускаш нови постройки. Евала, сети се. Така, бавно, бавно. Тук може да има лош човек вътре. Спирачка. Към посоката, в която трябва да продължим. Гасим. Ох, ето така. Тук някакъв пич си минава. В това тук какво имаме? Вода ли? Гориво ли? Масло? Оле, не съм дръпнал ръчната. А, аз имам доста, 9 литра. Стоп. Притеснявах се, че ще ми свърши горивото, ама мога да си джиткам още доста. Така. Оу май гад, катана! Край. Превъртях играта. Аз съм Самурай Джак. Централно огледало, задължително трябва да го сложа. Майко мила. Добре. Нека в такъв случай оставим кроубарът. Аз мисля, че с тази катана ще се справим с абсолютно всичко живо, което видим. Добре. Монтираме. А! Красота, красота. Още един таксиджия. Миличкият. Тук друго какво можем да намерим? Газ. Страхотно. Имаме гориво. Това е празно. Време е да правим и анбоксинг, като съм добавил и мод, който подобрява тези крейтове, така че нека видим. Злато май имаше вътре, не съм сигурен. Това си потруших всичко живо с тая катана. Пре, това е фар. Не ми трябва. От тези дъски обаче мисля, че видях патрони. Но не знам за какво. Дъмбел, радио, тази жара, моля да я спукам. Добре, спуках викито. Две пушки, които са напълно празни. Само че, ако патроните, които аз видях тук отдолу, са за нея, тя ще ми свърши някаква работа. Ето тук, до бинокъла съм. Оп, 36 патрона. Те са обаче за револвер. Окей, добре, тази пушка няма да я взимам. То се е видяло. Зареждаме си револвера. Отваряме това. Паяк. Току-що взривих резервуар. Пълен с газ. Само че аз май нямам маркуч, че да я преточа тази газ. Нека налеем първо тази бутилка. Отваряме. Пълним. Оле! Ама катаната се е засилила да удря. Ето така, че щеше да стане бумине чрез колата. Маркуч дали имам? Мех. Но всъщност, мога да прелея в тази кофа? Трябва да може. Стойте сега. Оставяме я тук и отиваме за това. Той ще бъде много бъгаво, но съм длъжен да пробвам. Така, нека оставим патроните само за да не стане фал. Отварям. И... ето така в кофата. Би трябвало да се налива. Оп, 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 до последната капка. А така, 1000 IQ, let's go! Давайте сега с кофата да налеем в колата. Това пък кога се затвори. Добре, чудно. То може би директно щеше да стане, не съм много сигурен. Но все пак кофата си е предназначена за това. 23 литра! Аз съм арабски шейх, казвам ви. Освен това тези патрони направо ще си ги сложа в багажника. Още коли чувам, мале, мале, мале. Трафикът е доста засилен. Само че често казано той е баба. Играта адски много, така че не съм сигурен дали ще го оставя този мод за следващия път. По-скоро да добавя други, които са малко по-оптимизирани. Бинокъл. Това е пещ. Охо, ойл. 40 литра ойл. Майчице мила. Това е празно.
Еми, как толкова много масло не ми се мъкне, затова... Знаете ли какво ще направим? Ето така ще го прелеем. Това ще бъде най-доброто преливане ever. Ха-ха-ха! Какво стана? Аха, то на етапи. Направихме си водопад. Ехо! О, не. То бъгна. Може би малко по-напред. Няма да стане по-напред. Ето така. Айде, де, това не се ли наля? А то е 20 литра. А защо си мислих, че е 5? Добре, тази туба значи е сладна. Хем е компактна, хем е 20 литрова. Красота. Само да не я разлея. И е време да се умитаме от тук. Не мисля, че има какво още да вземем. Айде, влизай в багажника. И газ! Охо! Резервуарът ни е на една втора. Много добре бих казал. Сега само да карам внимателно и умно. Че не ни се умира. Трябва да измислят нещо с болница. О, не, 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 не. Ой, сейвнах. Ах, ти гадна гума, разкарай се от лицето ми! Този трябва да го изпреварим. Айде, приятел. Ти си заминаваш. Пак някакво извънземно кара. Маре, ударихме се. Бързи яростни! The Long Drive Edition! Още една постройка. Това мисля, че е спирка. Не вярвам тук, често казано, да има нещо интересно, но все пак... Нека спрем. Може да си заслужава. А, не. Не е спирка. Бензиностанция е, доколкото виждам. Добре. Отбиваме и... Тук има ремарке. Охо! Така. Спираме. Ръчна. Вънка. Това ремаркенце, дали не мога да си го закача? Трябва малко да го избутам и ще го пробвам. Имам теглич, би трябва да мога да го закача. Добре, много яко. Оу, what? Това е полицейска! Е, лагна точно като стрелнах! Ето за това говоря. Лягай, приятел. Самите NPC-та лагват. В момента в който NPC-та се доближат до мен и лагват. What the fuck? Тук има гума. Те моите изглеждат доста добре, между другото. What, ама те са направо чисто нови. Рей, тук какво ще намерим? Кас. И тези по-скоро ще ги стрелна. Страх ме да се доближавам. Това нямам никаква представа какво трябва да бъде. А това е резервуар за автобус. А тук пред нас един в момента се обърнал. Много яко. Мигат автобус. Дава газ! Напъва, ама няма да стане. А луната къде е? Оле, сега няма да ми даде да спъна, нали? А, мога бе, добре. Окей, заспиваме. Лека нощ! Айде да палим и да продължаваме. Ох, минах през трупа на този обаче. Остава бе. Защо не мога да си затворя? Да. Аз съм с фенера в ръка и се опитвам да затворя вратата. Ало, 911 има катастрофа! Пиян Рейсаджия се обърна. То реално модът за тези NPC-та е от 2022. И най-вероятно заради това върви толкова зле с него. Имам чувството, че карам по този път за... Ехе, десети път! Тая патрулка ме мина с поне 160! Пах ти, изрода! Не, няма да мога да го настигна, той направо деспауна, толкова бързо се изстреля. Трябва да бъда внимателен с тия полицай. Но да, пътят ми е много познат, тъй като тази пясъчна буря седи от началото на епизода тук. Имам чувството, че изкачвам бъди, след това слизам пак така и пак се изкачвам и пак слизам. Все едно съм попаднал в някакъв тайм луп. Уви, надявам се, не. А така, настъпи малко. Тук пътят е добре. Мога да си го позволя. Освен това, не знам кой от модовете, но някой ми премахва нуждата за вода и храна, което не ме кефи. То не че се налага толкова често да ям, но все пак. Вместо да ми направи играта по-трудна, то ми я улеснява. Единственото гадно е това с умирането. Оле, оле. Той е ненормал, никъде караше. Как щеше да му удари? То нали аз и държа лентата, да? Това е друг въпрос. А така. Тук държа право по средата и мръсна газ. 160 вдигнах. Трябва да получа ачивмент. Нещо ме удари. Патрулка! Ау! Ей! Ей! Застреляхме полицая! А така! Ай, сега да ти лутнем патрулката. Сваляме това. Моля ти взема капака. Мисля, че сме с еднакви коли. Айде, да, що ли ми да го монтирам? А, хе-хе-хе. Те и моите и твоите гуми са чисто нови обаче. Евентуално да имаш оръжие. А, господин полицай. Изял си някакъв кактус обаче. Добре. Еми да се качваме в нашата кола, която най-вероятно ще бъде пусната за издирване. След
след престъплението, което извърших. О, не. Ние не стигнахме сме за издирване. Не! Какво правиш, бе? Ей, олигофрен! Слизай веднага. Е, това не е истина просто. Не, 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 идвай тука. Върни се, бе! What the? О, не, този се засилва за втори път. А, определено не съм очаквал такова нещо да ми се случи. Не трябва ли полицайите да са добри? Това не е моята гума. Неговата ли изпадна? А, не, моята отвътре. Добре, влизай. What? Тък му казвам, че ще ме пуснат за издирване. И лудия полицай. И лудия полицай идва и ме шиба. Стой си там. Застана в нивата. Ай, може би защото вдигнах 160. Пернишкия голф пред мене. Въй, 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 какво прави той? Аз дали ще мога да го застрям от движение? Ела тука. Аз съм бо... Пичо, пропусна камък. Еха. Но NPC, умно. Стой. Май го застрелях. И си спуках прозореца обаче. Я да видим. Еми, колата му продължи надолу. Охо, ну заяц, ну погоди! Бързо да палим. Бързо, защото този ми свали хелт, докато съм в колата. А! Набягаме. Ето това исках. Малко повече екшън в тази игра и повече живот. Явно съм оцелил модовете. Като разбира се, ще продължим да добавяме, стига да не бъгва играта. Че пак ви казвам, отнеми около 30 минути, за да разбера откъде крашва. Явно някой от хубавите модове не е тръгнал, защото виждам липсващи неща. Така, спирачка! Опаля! Това е някаква малка бензиностанция, в която какво ще намерим? Гума... трябва да си пестия патроните. Затова давайте с... Вай, това да не би да гръмна. Какво си ти? Аха! Пак радиаторче. Това е боя, синя. Знаете ли какво? Дайте да си боядисаме малко колата, че с тази вече полицията ме знае. Е, айде де! Абе, аз то не боядисвам. Да не би да трябва да е демонтирано. What? Каква е тази фейк синя боя? Моля! Я се разкаря от тука. Тия звуци обаче от колата не ми харесват. Не знам кое нещо къде е бъгнало. Аз си свалих малко прозореца. Това не го знаех. Или съм го забравил просто. Пред нас има нещо. Аха, това е от тези големите. Трябва да внимавам да не ме удари. Приятел, ще те изпреваря нежно отляво. Ето така. Тя гумата ми попречи повече от тебе. Всичко е тип-топ. Като изключим леките лак спайкове, които се получават при спаун на някакви неща. Това сграда ли е? О, не, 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 не. Трябваше да се ударя странично. Ако не се бях ударил странично, щях да умра. Вие знаете ли, че направихме щета на двигателя? Той не иска и да изгасне. Какво се случи? Спадна ми задната гума! Буренцето! А то се телепортира! Да, да, разбирам, разбирам. Задните гуми въртят. Аз мисля, че току-що стана сериозен фал. Лес! Добре, знаеш какво? Първо нека сложим гумата. Само да не ме сгази нещо. Или двигателят направи проблем. А, добре, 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 оправи май. Или свърши водата в радиаторът и той извря. Не. А, добре, всичко е точно, оправи се. Най-просто му стана зел от сблъсъка. И ние отново нямаме скоростомер. Полиция ли чух? Не. Ох, камък, разкадай се. Наистина се притеснявам да карам бързо. Здравей! Минавам те, по-бърз съм, чао, чао! Само че карам изнивите. А на мене ми писта живота в тая пустиня. Няма ли да се разкарам най-после от нея? Трябва да видя за някакъв мод, който по-бързо ми сменя терена. Ох, минах точно през камъка. Добре, не се обърнах. Това сграда ли е? Мисля, че да. Но много друса. Оле-ле, какъв огромен камък по средата на пътя. Добре, че забавих преди това да го видя. И това мисля, че е сграда. Много добре за нас. Значи, искам само да кажа, че аз не съм толкова лош шофьор. Просто в играта се кара много гадно. О, да. А, мисля, че пак е магазин. Или пак не. Оле, знаете ли, че аз си забравих ремаркенцето? Тук има и рампа. О, не, не бих скочил. Чакайте, че сбързах с гасенето на колата. Спирачка. Тук обаче се притеснявам, че ще има неприятни жители. Само да не падна долу, че положението ще стане много зле. Имаме моторче отгоре. Започва да се стъмва. Става много крипи. Алкохол, вода и кръв. Дам.
както си знаех. Има един изрут. Опаля. Тук това е празно сигурно. А, има малко масло. Не ми трябва. Въй, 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 въй! Добре, тоя пич обаче разполага с цели две коли. Ние можем да апдейтнем нето това. Защото... Само погледнете колко място има отзад. Ама аз ако не се лъжа, онзи двигател не ставаше. Или не знам. Напишете ми долу в коментарите дали искате да се пробвам да го подкарам това нещо с 288 конски сили двигателя. Тук в това... О, двигателът му отзад. Което значи, че не е толкова малък багажникът, ама не е много голям. Друго си е това чудо. Тук имаме ток страхотно. Тази кола явно е паркирал наскоро. Тази картина е крипи. Коле майко, този автобус ако беше спрял и ако беше тръгнал назад, щях наистина много да се спека. Представете ли си е така в тъмното, кара някакво подобно нещо пред вас, спира изведнъж, дава назад. Това пък какво е? What? Това не е ли метал детектор? Окей, този инструмент си остава за мен. Дори да няма никаква полза, просто е готино да си го имам. Аз хора до тук ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако искате да гледате следващия, първото нещо, което трябва да направите е да напишете долу в коментарите дали да взема онова превозно средство или това. Всъщност, знаете ли какво? Ще оставя линк, където да гласувате. И този път се надявам да не забравя, защото тези линкове много обичам да ги забравям. Второто нещо, което трябва да направите е да напишете, ако знаете някакви добри модове, тъй като те са много. И аз все пак ще отделя време да потърся, но ако знаете някой много готин, напишете го долу в коментарите. Разбира се, щупете лайк бутона, ако искате да гледате следващия епизод, възможно най-скоро. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.